Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Миньорите от Евроманган отново излязоха на протест. Само два месеца след като приключи предишният им протест, работещите в мината отново обявиха стачни действия. Причината е, че отново не са им изплатени ваучерите за храна и не се изпълняват обещанията и изискванията, залегнали в колективния трудов договор, подписан на 5 април. Припомняме, че документът бе подписан след намесата на омбудсмана Майя Манолова. Преди това, в продължение на две денонощия, над 20 миньори отказваха да излязат от мината. Днес 18 миньори от първа смяна отново отказват да излязат от шахтата заради неизпълнението на точно тези договорености. Смяната на властта в областна управа в Добрич вече е факт. Детелина Николова връчи символичният ключ на областна управа на своя наследника Красимир Кирилов, който става 11-тият поред областен управител на Добрич. Детелина Николова се обърна към екипа на областна администрация с благодарност за съвместната работа и много добрите резултати. Благодаря на бизнеса, благодаря на неправителствените организации, благодаря на общините, кметовете, председателите на общинските съвети и на жителите на област Добрич за усилията, за постиженията, за отстояване интересите на област Добрич. Благодаря и на вас, уважаеми представители, на средствата за масова информация, за коректността в съвместната ни работа. Искам да ви поднеса един символ в знак на приемственост. Ключ с изображенията на гербовете на 8-те доброжански общини и златните житни класове на област Добрич. Пожелавам успех на новия екип, областен управител и заместник областни управители, прозрачно управление при спазване принципите на законността в интерес на жителите, в интерес на регион Добрич. Заповядайте. Новият областен управител Красимир Кирилов заяви, че е човек на действието и ще разчита на опита на всеки един от областна администрация. Трябва да направим всичко зависещо от нас, в партньорство с общините, да спрем процеса за обезвредяване на Добричка област. Ще управляваме държавната собственост с грижата на добър стопанин. Ще положим необходимите усилия за привличане на европейско финансиране за реализиране на значими инфраструктурни проекти. Партньорство с общините ще работим за устойчиво развитие на областта, подобряване на инфраструктурата, за стимулиране на и насърчаване на бизнеса, облегчаване на неговата работа, както и за повишаване на заетостта и доходите на жителите в нашата област. Особено внимание ще се грижим за сигурността, реда и спокойствието на хората, особено в малките населени места. Сътрудничество с кметовите на общините ще търсим и намираме правилните, законосъобразни и успешни решения. Ще разчитам на опита на всеки един служител на областна администрация. Ще заложа на екипната работа. Не съм човек на многото приказки. Аз съм човек на действието и на работата. Боравя по-добре с метки и цифри, отколкото с думите. Бъдем съм, че може да дадем тласък на развитието на Добрич област. Много деца, малки и големи, имаха възможност да се включат днес в инициативите, посветени на празничния ден, 1 юни. Една от тях им даде възможност да изявят своите творчески заложби в областта на изобразителното изкуство, като вземат участие в изрисуването на част от стъклената фасада на музея в градския парк. Интересът към събитието, което е част от фестивала на талантите, посветен на децата и организиран от община град Добрич, бе много голям. Докато едни от тях твориха върху стъклата, друга част от участниците предпочетоха да рисуват върху белият лист. Всяка година, може би вече пета поредна, община град Добрич организира различни ателиета за работа с деца. Но конкретно тук, което се случва в музея, смея да твърдя, че е инициатива изцяло на колегите от
регионален исторически музей и моя инициатива да изрисуваме музея като някаква по-различна, по-атрактивна практика. Така че тази стъклената част от музея, децата имат възможност да изобразят така, своите вълнения. Интересни рисунки се получават. Правили сме го и за 24 май, когато рисуваха букви, а сега просто на свободна тема рисуват по един по-различен начин. И какво рисува Андрея? Нарисувам една хубава лятна картина. Какво ще изобразява тази лятна картина? Ми, лятото. Лятото. И какво е за тебе лятото? Еми, лятото според мен е най-хубавото, защото ходиш на море и има много дъга. Шестокласниците от средно училище Димитър Талев рисуваха днес цветните си фантазии върху бордюрите пред община Добрич. Инициативата по повод 1 юни бе на Превантивно-информационен център и Младежки център Добрич. Първо мисля да нанеса жълт цвят, след това да сложим зелени детелинки и всъщност после да видим какви ще бъдат идеите на другите ми приятели и съученици и така да решим нещо, което те искат да добавят. А имаш ли си визия как да изглежда града? Честно казано, града ни е малък, много е хубав, хората са добри. Мисля, че ще е добре всяка пейка да бъде оцветена, както, не знам дали сте забелязали, стълбите на подлеза към градската градина, как са оцветени. Мисля, че това трябва да го има почти навсякъде. Ние по принцип не сме художници, аз лично не мога да рисувам, но просто исках по някакъв начин да помогна да разкрасим града. А сърчицата какво означава? Ами сърчицата почти всички сме ги нарисували, защото искаме всички хора да се обичат и да няма краци, да няма убийства и по някакъв начин да направим света по-добър. Весел детски празник сътвориха днес педагози и медицински персонал за децата на резидентна грижа в Дома за медико-социални грижи за деца, както и за мълчуганите от дневния център към него. Поводът, разбира се, бе 1 юни, Международният ден на детето. Песни, танци, рисуване, игри и много други забавления радваха мълчуганите. Днес е един специален ден за нашите деца. Всъщност ние се опитваме да направим всеки техен ден щастлив. И днес искам да им пожелая да имат много повече забавления, много повече щастие в техните очи. Благодарим на родителите, че за тяхното доверие, което ни гласуваха, за тяхната обич, за тяхното съдействие, за тяхните безсънни нощи, защото без тях нашата работа щеше да бъде достатъчно пълноценна, щеше да бъде работата ни. И всъщност искам да пожелая на колегите и на родителите да се пренесем в този детски свят днес, защото никога повече няма да имаме нашето детство. Добруджанска черга от летни цветя краси пространството на склона до входа на ресторант Лебед в Добрич. За нейното изтъкаване са използвани 5 вида цветя, общо 3500 на брой. Тя грее в бяло, жълто, розово и зелено. Дължината ѝ е 30 метра. Чергата ще остане на това място до 10 юни, когато цветята от нея ще бъдат използвани за оцветяването на града. За изработката на конструкциите за цветното покривало са съдействали от професионалната гимназия по аграрно стопанство, както и от професионалната гимназия по ветеринарна медицина. Голяма част от цветята са произведени от служителите на общинско предприятие «Устойчиви дейности и проекти». Срещу цветната черга, мълчугани от детски клубове в града днес твориха друга такава, но от приложни материали. Екоселище бе открито в късния следобед вчера в Центъра за защита на природата и животните в Добрич. Сдружение «Екоселище Добружанци» е инициатор на тази идея. Първата екокъщичка в зоопарка ще е малка и ще бъде предназначена за водоплаващи птици, а това ще даде шанс на голяма част от патиците и гъските да са в голямото езеро и да се чувстват много по-добре, обясни директорът на Добричкият зоопарк Севделина Венкова. Решихме да е екокъща, защото това е една актуална тема в целия свят и масово хората започват да се ориентират да строят къщи от екоматериали, което се оказва първо по-евтино, второ е по-добре защитено, да го наречем, или как зимата е топло, а лято е по-хладно в този тип къщи. И се надявам, че нашият опит ще бъде успешен. Всъщност идеята да направим първата къщичка тук е, за да видим как
това се случва, какви материали точно са необходими, защото по-нататък идеята на сдружението е да се направи едно друго екоселище с няколко такива къщички, които ще бъдат предназначени изключително за деца. И за мен това е радостно, защото идеята е в тези по-нататък, които ще бъдат изградени екокъщички, да се събират децата през лятото и не само през лятото, може и през цялата година, в които ще има като библиотека, ще има за приложни изкуства, за граничарство и така нататък. И най-важното от всички неща е, че децата ще бъдат откъснати от компютърите, таблетите и телефоните, защото напоследък това е изключително голяма мода, понякога телефоните са по-големи от децата. Утре ще преобладава ясно и слънчево време с временно увеличение на облачността в следобедните часове, когато е възможно да превали слаб дъжд. Минимална температура за Добрич 16 градуса, максимална 26.